Вие сте с предаването Гледна точка, уважаеми зрители, а в студиото е Любомир Станиславов, председател на Automotive Cluster България. Здравейте! Здравейте! Ще си говорим по няколко актуални теми, но нека да започнем с най-новото, което излезе буквално миналата седмица, като предложение, което идва от Европейската комисия, тепърва ще се обсъжда и е свързано с забраната на дизелови и бензинови автомобили от 2035 насам, по-скоро производството на тези автомобили. Да, предложението е за забрана на производство и продажба след 2035 година на, да речем, конвенционалните автомобили, които ще съдържат двигатели с вътрешно горене. Сега на всички е ясно защо се прави това, с цел, разбира се, да се намалят вредните емисии, които се отделят от тези автомобили в въздуха. Но как целият Европейски съюз и конкретни държави гледат на подобна идея? Ами, вижте, факта, че такова предложение се е появило, то това се случва след дълго обсъждане. Сами разбирате, че има държави, които са против. Държави, които имат силно развито традиционна автомобилна индустрия, които произвеждат много конвенционални автомобили, като, например, Германия, но не само. Те не са изключително доволни от това предложение и въпреки това, повечето от тях на практика подкрепят това предложение, тъй като вече е ясно, че времето, ерата на автомобилите с конвенционални двигатели с вътрешно горене приключва по най-различни причини. Ще споделя още нещо. Дори да приемем, че това предложение няма да мине, макар че почти сигурно то ще бъде одобрено. Следващата година, всъщност последващата, 24-та година, ще бъде въведена новите екологично законодателство, Евро 7, и нови изисквания за безопасност на Европейската комисия. Тоест, автомобилите в Европа ще станат по-екологични и още по-безопасни. Разбира се, обаче, това има цена, което означава, че постепенно конвенционалните автомобили ще поскъпнат и най-вероятно след есента на 2024 година те ще бъдат по-скъпи, отколкото електрическите автомобили. Тоест, лично нашата прогноза на Automotive Cluster България е, че по чисто пазарен път електрическите автомобили ще започнат да се налагат много бързо след 2024 година. Дори се очаква 25-та, 26-та, 27-та година да има много голям недостиг на електрически автомобили, тъй като той вече се случва. В момента вече има такъв недостиг. Ако искате в момента да си закупите такъв автомобил, независимо дали е в България, в Европа или в Щатите, обикновено се налага да чакате между половин година, понякога за някои модели дори една година. А недостигът ще става все по-голям, тъй като все повече хора ще предпочитат да сменят типа на задвижването на автомобила. Така че, макар и да изглежда много стряскащо това, че конвенционалните автомобили ще бъдат забранени, най-вероятно много преди това интереса към тях ще бъде незначителен. Имате ли представа, най-вероятно имате всъщност представа, в процентно съотношение колко процент електрически автомобили се управляват в България и какво се случва в другите развити европейски държави? В България делът на електрическите автомобили все още е много малък или на електрифицираните, защото към чисто електрическите влизат и така наречените хибридни, по-специално плъгин хибридите, тези хибриди, които могат да бъдат зареждани. Но тъй като ние сме една от малкото държави, където все още няма стимули за такъв тип автомобили, разпространението им е относително малко, въпреки че ако погледнете в процентно нарастване, всъщност интереса към тях расте с изключителна скорост. Знаете, не отдавна приключи София Мотор Шоу, автомобилния салон, традиционен, най-голям в България, където основната тема бяха електрическите автомобили. На практика на всеки един щанд, на всеки един производител имаше поне един електрически автомобил, който беше звездата на съответния щанд. Така че това е нещо, което с известно закъснение също идва и в България. В Европа вече продажбите на по един или друг начин електрифицирани автомобили са над 20%, т.е. те вече надхвърлят тези на дизеловите автомобили, тъй като пък интереса към тях със всеки изминал месец намалява в Европа. А чисто електрическите превозни средства вече са над 10%
от продажбите на нови автомобили и техният дял би казал, че главоломно бързо нараства. Така че ще видите, че моята прогноза, че 24-та есента на 24-та година е така наречената точка на пречупване, след която вече ще се изравни цената на придобиването на нов автомобил електрически и конвенционален, а пък всички предимства и при ползването му след това остават, ще се случи, дори е възможно да се случи и по-рано от есента на 24-та година. България обаче е много специфичен пазар. И когато говорим за автопарк, вие казахте, той е най-стария в Европа. Как въобще такова решение, ако влезе в сила, ще се отрази на българските потребители? Вижте, първо не мисля, че България е специфичен пазар. Да, България е най-малкият пазар на автомобили в рамките на Европейския съюз. Каквото се случва в другите държави, се случва с известно закъснение у нас, но всъщност ние следваме трендовете, които се случват в Западна Европа и в останалите държави в Източна Европа, с, разбира се, понякога голямо забавяне. Но да, истина е, в България има около 3 милиона и половина автомобила по нашите улици и пътища. Това е автомобилният парк в България и той е най-стария в рамките на Европейския съюз. Средната му възраст е около 20 години. При средна възраст в рамките на Европейския съюз, която е под 10 години. Т.е. ние сме много далече от средното ниво за Европейския съюз. И тук е мястото да кажа, че отдавна е дошло времето, ние сме се забавили с това, наша държава да изработи активна политика за управление на автомобилния парк в България, тъй като на практика сме да твърда, че такава няма в момента. И това води до множество негативни ефекти. От това, че старите автомобили замърсяват много повече, отколкото новите, включително и конвенционалните, тъй като, разбирате, когато говорим за средна възраст на автомобилния парк от 20 години, това означава, че най-масовите автомобили в България са Евро 1 и 2, при положение, че в момента се намираме в края на етапа Евро 6 и предстои от есента на 24-та година да се въведат изискванията за Евро 7. Т.е. тези автомобили, които предстои да навлезат на пазара Евро 7, ще бъдат в много пъти по-екологични, дори конвенционалните, от Евро 1 и Евро 2. На второ място тези автомобили много по-често се чупат и те са, разбира се, много по-опасни, защото в случай на катастрофа те притежават много по-малко системи за безопасност, както за шофьора, така и за пешеходците и за останалите участници в движението. Така че всички тези проблеми се по-скоро задълбочават, а не се решават. Не на последно място има вече градове в България, тъй като ние сме от друга страна пък държавата, където е най-евтино да се притежава автомобил. Знаете, семействата масово притежават една, две, понякога по три, по четири автомобила. Някои от тях са изключително стари. Има градове, като например Русе е такъв град, но не само Русе, разбира се, където автомобилите са повече от хората, които живеят в града. Това създава изключително големи предизвикателства, липса на място за паркиране. Наистина е налагането на такава политика, изработването на такава политика от страна на държавата и съответните общини е неотложно, тъй като с старта на и навлизането, масовото навлизане на електрическите автомобили ще става все по-трудно, тъй като цената за употреба на един електрически автомобил е толкова ниска, че той на практика по-скоро ще се конкурира с градския транспорт, отколкото с конвенционалните. То говорим за месечния разход за електрически. Ами вижте, една електрическа кола, тя, особено ако можете да я зареждате вкъщи, знаете, битовите абонати в България ползват преференциална цена на тока. На практика, за да и напълните батерията, зависимост от нейната големина, ще струва между 2 и, да кажем, 5 лева, срещу които ще може да се возите цяла седмица на практика. Това е несравнимо с който и да е конвенционален автомобил, но пък е сравнимо с градския транспорт. От друга страна,
електрическите автомобили нямат периодична смяна на масла, ремъци. Дори и спирачките, които са аналогични на конвенционните автомобили, се сменят много по-рядко, тъй като в 80-90% от случаите тази кола спира, регенерирайки енергия, т.е. тя не спира чрез спирачките. Така че практически разходите за ползване и употреба са нищожно малки или несравнимо по-малки, отколкото при един конвенционален автомобил. И затова, ако обърнете внимание, при конфигураторите на новите електрически автомобили, когато цената накрая излиза, винаги има един ред, нали, за цена за общо ползване и притежаване, да кажем, за 5 години, сравнено с конвенционален автомобил. Дори в момента това сравнение е в полза на електрическите автомобили. Тук обаче възниква въпросът, че българите по материално положение са доста далеч от европейските потребители. А ще могат ли, да речем, тези по-възрастни хора, които са свикнали да карат 20-годишните си автомобили някъде и 30-годишни, да се ориентират натам и какво ще се случи с тях, ако тази забрана всъщност влезе в сила? Нищо драматично няма да се случи. Първо, това е забрана за продажба на нови автомобили и за производство. Не е за употребата. За употребата им не става въпрос. Тоест, има още много дълъг период от време, който вероятно е поне 20, дори бих казал 30 години, в които тези автомобили ще бъдат в употреба. По естествен път всъщност ще излязат от употреба. Но тук е въпроса да, точно за това, което казах. Ако ние като държава имаме активна политика по управление на автомобилния трафик, да се направи такава политика, че да може ние да прескочиме цял един етап от развитието, за да може да догониме и да се приближиме по-близко до това, което се случва в останалата част на Източна Европа или, защо не, и до част от Западна Европа. Вие давате пример с Румъния в предварителния разговор, където има такава държавна политика. Румъния е един от отличниците в тази сфера. Румънската държава, освен че активно регулира вноса на не на употребявания, а на замърсяващи автомобили, т.е. в Румъния може да внесете употребяван автомобил, но е невъзможно да внесете автомобил, който е силно замърсяващ. На първо място. На второ място обаче Румъния стимулира покупката на нови автомобили, било то конвенционални нови автомобили, било то хибридни или, разбира се, електрически. По какъв начин се стимулира там? Има държавна помощ финансова или има държавна помощ финансова. Една електрическа кола, помощта за нея е до 10 000 евро, плюс обаче ако бъде върнат стар автомобил, който се, това е така наречената скрапинг програма, т.е. връщате стар автомобил за рециклиране, може да получите още около 1600-1700 евро. Т.е. в крайна сметка един румънец би могъл да получи помощ в размер до 11 700 евро за нов електрически автомобил. И сега сравнете това с, да кажем, най-евтините електрически автомобили. Цената им е между 20 и 25 хиляди евро, което... Тук говорим за нов автомобил. Говорим за нов електрически автомобил. Нов електрически автомобил, да. Което на практика означава, че помощта е между 40-50%, което е значителна помощ. Още повече, че програмата и във всички държави, не само в Румъния, и в Германия, и във всички останали държави, е така направена, че тази сума на практика е ролята на първоначална вноска. Т.е. това на практика означава, че един човек отива в магазина и срещу тази помощ получава автомобила без да вади от своя джоб нито един лев и след това продължава с изплащането на месечни вноски. Смятам, че ако нашата държава желае да настигнем, да се доближиме до стандарта, до нивото на останалите държави в Централна Източна Европа, дори не казвам Западна Европа, този тип политика ще бъде неизбежно да бъде въведен и в България. Сега, разбира се, има други, вероятно, по-належащи проблеми, които нашето общество трябва да реши, но този проблем в рамките на следващата година, две години, трябва да бъде, да намери своето решение. И тогава ще видите и много по-бързо и много по-рязко навлизане на електроавтомобилите в България, което ще подобри екологията, безопасността, замърсяването, всичко.
и целия ни автопарк. Така обяснено наистина звучи доста лесно за реализация. То ще подобри вече живота на хората на като цяло, защото разбирате, че един 20 годишен автомобил, той се нуждае от постоянни проверки, ремонти, той трябва да влиза веднъж два пъти в годината в сервиза, докато един електрически автомобил през първите, бих казал, 4 до 5 години, той няма нужда изобщо да посещава сервиза. Да не говорим, че е възможно и дори много по-дълго. Разбира се, нормално е, това е нова технология и нормално да има страх от нея. Много хора я отричат, казват, че това не е добра технология, че ще имат проблеми. Разбира се, паралелно с стимулирането на покупката на нови, било то електрически или хибридни автомобили, част от тази политика е и създаването на инфраструктура от зарядни станции. За хората, които имат гаражи, имат къде да зареждат вкъщи тези автомобили или в офиса си, този проблем по-скоро не стои. Но това, разбира се, са малък процент от хората. И най-вече в София и големите градове, където този тип автомобили са разпространени. Не, напротив, извън София хората обикновено живеят в къщи. Там могат много лесно да се зареждат тези автомобили, така че това не е чак толкова голям проблем. Но така или иначе, създаването на публична инфраструктура е нещо, което е отново трябва да бъде инициирано. И част от тази държавна политика за обновление на автомобилния парк в България и електрификация. По една друга тема, реши ли се проблема с недостига на чипове за производство на автомобили? Ние в предварителния разговор това го споменахме като един от проблемите в момента и с Китай, и с войната. Вижте, всички го наричат проблема с чиповете, но той е много по-голям от това нещо. Ще се опитам да обясна всъщност накратко откъде идва това объркване и защо се създаде този недостиг. Когато корона кризата започна, тъй като нито един от автомобилните производители не знаеше колко дълго време ще продължи тази криза, те масово спряха своите поръчки на най-вече на компютърни чипове, но не само, полупроводникови елементи и други. Разбира се, ако вие сте производител на полупроводникови елементи, най-нормалното нещо е да потърсите друга реализация на вашите продукти. И разбира се, оказва се, че кризата е лоша за едни индустрии, но добра за други, като например, да кажем, индустрията с компютърните игри, които не само, че имаха нужда от много компютърни чипове в същия период, ами те купуват най-скъпите и най-последното поколение компютърни чипове, защото има най-различни видове компютърни чипове. Тяхната цена варира вероятно от 10-15 долара до 300 долара. Автомобилната индустрия традиционно използва по-ниския сегмент полупроводникови елементи. Не просто защото са по-евтини, а защото те търсят и по-надежни елементи, които трябва да работят в продължение на 10-15-20 години безотказно. От друга страна, производителите на компютърни игри нямат този проблем. Те произвеждат една конзола, която трябва да работи следващите 2-3 години, след което ще има нов модел с нови възможности. И те, разбира се, купуват най-скъпите. И така се оказа, че всъщност тези производители на полупроводникови елементи се насочиха към други индустрии, най-вече тази за игрите, гейминга, но не само. И в един момент, когато се разбра, че в крайна сметка корона кризата не е толкова страшна, ще приключи, се оказа, че капацитета на тези производители вече е зет. В момента се строят масово нови фабрики за полупроводникови елементи. Миналия месец се отвори такава фабрика в България, в София, в Горубляне, новата фабрика на Мелексис, около 75 милиона инвестицията в нея. Така че ние също по един или по друг начин участваме в тази нова вълна, но сами разбирате, че за да се построи нова производствена мощност, отнема време. Този проблем ще се реши, но това отнема време и вероятно пълното му решаване ще се случи в някъде средата или края на следващата година. Но междувременно самата автомобилна индустрия се променя по начин, по който не може да кажем, че средата на следващата година ще се върнем на старото положение, тъй като междувременно самите автомобили се променят, все по-голям процент стават електрическите автомобили. Самите производители вече решиха, че е дошло време и те да ползват последното поколение
полупроводникови елементи и компютърни чипове. Така че всъщност самите автомобили вече са различни, индустрията е различна. Колко са заетите в България работници, служители, които са в вашия бранш? Това е една от добрите новини. Вече в автомобилната индустрия в България работят над 70 000 човека. Преди 10 години те бяха по-малко от 9 000. Като най-интересното е, че всъщност след първоначалното колебание, когато започна корона кризата и никой не знаеше точно какво ще се случи, в момента техния брой не само, че рязко нарасна, ами те вече са повече от преди корона кризата. Така че можем съвсем спокойно да твърдим, че и корона кризата, ако щете и изключително неприятната ситуация с войната в Украина, в дългосрочен план всъщност влияят добре на развитието на автомобилната индустрия в България, тъй като много производители решиха да изнесат производство в България. И то дори аз не говоря толкова за производство от Украина, колкото производство от Китай. Това се случва дори и в момента и е свързано с именно сигурността на доставките. Благодаря ви много за този разговор. Това, уважаеми зрители, беше Любомир Станиславов, председател на Automotive Cluster България. Това беше от нас в Гледна точка. Останете с програмата на телевизия СКАТ.